Преди много, много години, когато помежду летели вещици на метли, а в облаците живеели прекрасни принцеси, в тези далечни времена имало прекрасно царство с добри цар и царица. Те имали един обичан син и много искали да му намерят красива и добра принцеса. Принцът! Ах, този принц не бил като другите принцове. Да, не можем да кажем, че бил грозен. Напротив, но бил страхлив и ужасно мързелив. Да, не се очудвайте. Той ставал обяд и по цял ден се занимавал с какви ли не развлечения. А колко се страхувал! Страхувал се от работа, от женитба, даже и от мишки. С две думи лоша работа. Никоя принцеса не искала да го вземе за мъж. За какво ще е такъв мързел? А пък и страхлив отгоре на всичко. Но случило се нещо неочаквано и твоите забавно. Царице моя, къде е нашето светослуче? О, ще изпи мърдъл. Омръзна ми вече радата ръба, а той все да мърдълува. Вярно е. Много ни е мързелив, а пък и голям страхливец. Коя ли жена ще го вземе? Боже, Боже, дали ще успеем да го ожени или цял живот ще лежи под юргана? Ще го ожени и още на тази Коледа. Измислиш нещо, ще направим бал и ще поканим всички красиви принцеси. Той ще се влюби в някоя и прави сватбата, няма къде да може. Ох, не знам. Той не иска очите да се измие сутрин, а ти сватба. Ето, виж го сам. Едва ми се влачи. Синко, ела, синко, сега ли се събужиш? Ох, на кой се прави такъв мърдъл? Синко, на майка ти прилича. Я не ме обиждай, на теб прилича. Кожата ти е отдрала. Ела, детето ми. Какво е това? Близалка? Близалка! Не те ли е срам, бе? Една мъж близалка близо. Ще те тупна с него по коласата за това. Стига, бе, тате! Много си лош. Обичам слабки неща. Сине, тато ти е решил да направи бал, да покани принцеси. Много ще е хубаво. След 3 дни, точно на Коледа. О, аз няма да дойда. Знам какво ще да мисли. Искате да ме ожените? Не искам жена. Така да е добре. Яко, и принцеси ще има, и сватба ще има. 3 дни не си харесва жена, ще ти взема всички сладки неща и ще те събужда от сутрин в 7 часа. Стига, бе, тате, много си лош. Мамо, помогни ми, не искам да се жени. Слушай, тато ти, ще ти дам да ядеш сладолет и шоколад цял ден. Хайде, може да отидем на Да, бе, бал се чака. Абе, чудя се, нашия принц иска ли да се жени, не иска ли. Брей, не мога да повярвам, но помисля му се случи и това нещастие. Да дойде някоя лигава женичка и да започне да командва ужас. Трябва да му помогнем, дори сме негови приятели. писмо от двореца, покана за бал. Да, бе, аз не съм толкова глупава. Бал, познавам аз принца, чувала съм колко е ужасен. И какво да отида там и хоп, да ме оженят за онзи малък мързъл. О, не, моите 7 чужета не ми разрешават да му пуснем тази къща. Кой ще му готви, кой ще пере малките и гащи. Нашите сестрички, искаш ли да отидеш на бал? Какво? На бал? Аз ли? Ти да не си пила алкохол? Белашни, миличка, защо не искаш? Знаеш ли колко хубав принц има там? Ще те види, ще те хареса и може да те направи своя жена. Жена на принц? Но аз нямам никакви дрехи, нямам и каляска. Аз ще ти дам моите неща, всичко мое е и твое. Само отиди на бала. Ще ти дадем каляска и всичко, което поискаш. Само отиди, моля те. Хайде, отивай да се обличаш, хайде. Защо тези лошоти пращат мен на бал? Друг път не ми дават нищо, а сега всичко. Тук има нещо лошо, усещам аз.
Сигурно принц е много грозен и затова пращат мен. Сега ще се скрия при моята кръстница и няма да отида никъде. Нави. Тази копачка добре ги измисли. Дървах ми се от този принц. Само звярата не разбере за тази покана. Така ще се ядоса, че ще направи този принц на малки парчета. Чудя се, защо и на мен са изпратили. Какво пък, сигурно ще знаят, че съм красива и мила. И сега искат да ме залъжат с този бал. Тези хора глупи ли са? Знам аз какъв е принцът. Дребен, мързелив и крашкач. Моят звяр не е едър, силен и смел, а има и добро сърце. А като се замисля, може някой ден да се превърне в красив и влюбен принц. Реши! Никакъв бал! Оставам се тук и чакам да се случи чудото с грозното ми звърче. Скъпи красавице, ставай вече! Само спане и нищо друго! Не ти ли стигнаха 100 години? Изни си очите, облечи се хубаво. Отиваме на бал. Може да ти излезне късмета. Не искам. Аз не искам. Принцът не ми харесва. Аз искам висок, красив и смел принц на бял кон. Стига си ме потола, остави ме да попи още малко. Ти много искаш, ама няма. Откъде да ти го намеря такъв? Виж този, който целува за да се събуди и спяга. Никой не те иска такава поспалана. Ти си лоша майка. Не искам да ходи никъде. Спи ми се. Като ми намериш някой хубав принц, събуди ме. Ваше Величество, пратихме поканите, сега ще чакаме само принцесата. Малко ме старах, че времето е лошо, но ние ще се справим. Ако Тарянка ще изчисти пътищата, чак да се седне до царство, ще оженим принца. Чудесно! Дано да се получи. Как искам да се надърва веднъж от търването. И аз искам да спя до обяд, да ходя на лов и да ям шоколад по цял ден. Нали си лесняк? Пътищата обаче са разчистили чак до съседното царство. Приготвени са чудесни храни. Дворецът блести от чистота. Звучи тиха музика. Носи се аромат на свещи. Всички тръпнат в очакване. Времето си минава, снегът си вали. Всички се ослушват дали не идват каляски с принцеси, но уви. Царите мои, какво става? Къде са гостите? Къде са красивите принцеси? Къде са? Няма ги. Разбра естетичният нестърплив мързеливец. Коя е луда да дойде? Синко, ела, синко. Ах, как можа на нас да се паде такъв син? Принцесите ги няма ги, ти си виновен. Голяма работа, като ги няма. Не искам никакви принцеси. Не ги харесвам двата. Обичам шоколад, сладолед, да какво ми е жена, само да му мармори. Жените си мърморят винаги, ваше височество. Вие няма да ги слушате. Купете си тапи за уши. Кой е нужно? Нещо мога да се донесе за весело. Стражи, помогнете, опасен дядски има дълго. Къде? Покажи ми, донесете ми сабята. Аз не смея да отида там. Може да е някое страшно чудовище. Ти си чудовище. И голям сърпливец. Не виждаш ли тя съм едно нежно момиченце? Глупак такъв. О, ти си едно много хубаво момиче. Коя са ти? И защо се криеш в двореца? Я имам сам. Виж, ти, червена шапка на метал. И къде ти е кошничката? Изгубих я. Момиче. Момиче. Кажи си една червена шапчица. Айде, кажи ми, продължа. Кажи ли прекрасна червена шапчица, как се озова тук? Бягам от лошия
лошия вълк цял ден пада, става, ръцете ми измръзнаха. Видях, че тук има много светлини и се скрих. Ах, колко ме е страх от лошия вълк. Къде е този лош вълк? Сега ще го напада с моята сабля. Ах, колко смел принц! Моля те, защити ме. Ти не си само смел, но и красив. О, така ли? И ти си много красива. Отивам на лов за вълци. Сине, стой! Не бъдеш студено! Ти си толкова страхлив. Как така ще убиеш вълк? Остави го. Скоро ще дотича обаче и ще се скрие под масата. Момиче, принца не е смел. Не е толкова красив. Какво се заплесва по него? Хайде, тръгвай си. Не искам. Не искам. Аз не искам. Тук е толкова, няма смях и вълци. Не, ще чакам хубавия принц да дойде. Виж какво, ти не си принцеса, а едно най-обикновено момиче. Хайде, махай се, сега ще дойдат истинските принцеси. Принцеси! Да, не чакай принца! Не чакай принца! Ето, красавице, убих лошия вълк заради теб. Боже, не мога да повярвам на очите си. Синко, ти си убил вълка? Сине, ти заради това момиче си станал смел? Естествено. Ти си моят герой. А ти си моята червена шапчица. И така, принц се ожени за червената шапчица, станал смел и спрял да яде по цял ден шоколад. Царицата отишла да пие лекарство за глава, а царят бил доволен, че няма да царува повече.